Здравейте! Какво стана миналото лято или всъщност то вече лятото почти свърши? Темата ще ни е малко по-игрива днеска. Кой какво е правил през лятото? Какво е... С какво сме се възползвали от лятото и съответно какви негативи сме получили от слънцето, от водата, от връзките, от храната и така нататък. Всъщност, наистина, малко се замислиме върху това, че лятото може да има много ползи върху нас и действително това е сезона, който най-малко боледуваме като процентно съотношение. Защо? Има ясни и точни доказателства за това. Като започнем от това, че всичко е зелено, това, че има много светлина, и това е доказано как влияе върху нашите невротрансмитери, как очите ни, възприемайки тези цветове, се буквално се кепат. И всъщност ние образуваме адски много позитивни хормони. В това стои, разбира се, серотонина. Ендорфините се покачват, защото сме активни. Всъщност, ако сме лежали цяла зима, чакали сме лятото да дойде и в крайна сметка сме започнали да се движиме. Това го правят почти всички, похвално на тези, които през цялата година спортуват. Движики се, логично, ние покачваме голяма част от нашия витален капацитет. Детоксикираме се естествено, защото изпотяването е един такъв акт, при който ние отделяме голяма част от токсините през кожата. Имаме и други ползи. Разбира се, храниме се с много по-качествена храна, предполагам поне. И това е факта, че всъщност храната е много по-витална, много по-богата на минерали. Не се храниме с толкова консервирани храни. Много пъти пациентите преминават на много малко месо или много малко млечни в този период. И все бенефити. Освен бенефитите, както започнахме, всъщност може да имаме и дефицити или пък някакви негативи, които, нека да си ги кажем, право в очите. Както казах, слънцето има много позитиви, слънцето обаче понякога бива експлоатирано твърде агресивно. И повярвайте ми, тези, които сте се попрепекли повече, нали, наистина това е old fashion вече. Не защото аз не мога да събера толкова много тени, не ви завиждам с лошо чувство, а просто защото наистина изгарянето на кожата може да доведе до много сериозни негативи. Други от вас със сигурност са се покривали с един слой от кремове с N количество фактори и тук имате нещо лошо да чуете. Всъщност това да покривате тялото си с някаква синтетика, с 50-ти фактор и да стоите в същото време на слънце, повярвайте ми, нямате много полза. Нали? Химията, която ще влезне в контакт с топлината, вече показва в много студия, че всъщност е основният фактор за да се промени кожата. Няма да казвам в това предаване тежки диагнози, за да не ви огорчавам. Окислението върху кожата обаче е фактор, при който е доказано, че се освобождават много свободни радикали. Следствие на което обаче, вашето тяло трябва да ги компенсира. С колко антиоксиданти ние самите разполагаме и успяваме да компенсираме този стрес, това окисление, е вече въпрос на това как сме се подготвили или въобще какво правиме по това време, колко се хидратираме. Много се говори за колаген, за различни видове колаген, комбинации от колагени. Страхотно, това наистина е начин, по който може да малко да спрете от това окисление, защото доказано ясно е, че кожата се разрушава и най-голяма част от бръчките, най-голяма част от остаряването на нашият епидермис е вследствие общо взето на прекомерно въздействие от слънце. Затова бъдете разумни. Но ако вече сте минали през това,
накрая ще ви кажа какво да правите, за да намалите този стрес. И така, какво друго сме постигнали това лято? Ако не сме направили някаква травма, защото сме решили да тичаме само лятото, много добре, но тези, които са се травмирали, всъщност помислете как да възстановите вашите мускули с правилна терапия, с масажи, с необходимите стречингови упражнения, за да може да преминете към зимата наистина още по-пълноценни. Казахме за храната, но около хубавата храна, за съжаление, ни дебнат и доста лоши неща. И това е, че повечето пациентите се прибират от почивката с някой приятел, който може да стои в тях дълго време. Говорим за паразити. Паразитите са част от микробиома, който ни обкръжава, но не са част от нашия микробиом. Т.е. те не са желани и за тях няма да говорим като много или малко. Или ги има, или ги няма. Как можем да се здобиеме с тях, ако вече не сте наясно, следствие на последното си чревно разстройство, то имайте предвид, че паразитите са наистина трудни за откриване. Защо? Защото те имат цикличност. И проявите на чревна симптоматика могат да бъдат през 15 дена, през 30 дена. Това е защото паразитите наистина са с цикличен цикъл на живота. ФЕЦЕС диагностиките, за съжаление, не са много достоверни в това. Тоест, ако решавате, че правейки една фекална проба и вие получавате резултат негативен, той може да бъде фалшиво негативен, защото точно в този момент той да бъде, за съжаление, за вас неудобният момент. Ако го направите след 5 дена, тогава може да хванете. Но следете симптомите си. Това е много по-силно, отколкото понякога да се доверите просто на една сляпа проба. Ако не сме толкова лоши и да си говорим за паразити, може да си говорим просто за вируси, нали, които пък минават в точно тия летни месеци, когато сме се поотпуснали, изпили сме някаква студена бира, при това сме били прегряли, нали, стомаха, червата са много чувствителни. Говорили сме го всъщност много пъти, че реално тази сетивна зона може много лесно да се разчупи. Тя е много, много крехка по отношение на резки температурни граници. И ако в този момент имаме контакт с вирус, той може да ви опорочи както вашето, разбира се, лятно пътешествие или почивка, така и да си го влачите още дълго време. Т.е. ние можем в момента да си говорим наистина за едно продължаващо чревно разстройство. Изпотяването, за което споделих, че може да бъде позитив, той може да бъде и негатив, защото ние много губиме от това, ако не компенсираме. Тоест с изпотяването губиме голяма част от качествените минерали. В частност ще кажа за магнезия, но за съжаление и цинка, и селена могат да бъдат екскретирани чрез кожата, без да наистина да очакваме и да знаем, че след това има много негативи около това. Затова, ако се грижим за хидратирането, трябва да мислим и за това, че не е лошо да добавим и някакви минерали. Отново ще дам някакви конкретни препоръки за това. Някой от нас, не визирам себе си, защото не харесвам татуировките, всъщност решават, че трябва да направят нещо за себе си и лятото да бъде един белег върху тялото им. За татуировките ще говорим много в специално видео. Всъщност, татуировката може да направи наистина сериозен проблем с вашето тяло и не защото някой не е нарисувал правилно, а защото в вашата кожа вече може да има достатъчно много токсични метали. А токсичните метали могат да бъдат старт за вашата промяна в имунната ви система. Много от моите последователи са, за съжаление, с някакви автоимунни заболявания, визирам Хашимото. То се свързва много с токсични метали. Много от тях наистина правят свързаността между татуировки
които са били правени и в частност веднага след това откриване на този проблем. Друг проблем с татуировките е, че ако практически наистина засегнат голяма част от кожата и това е довело до постъпването на метали, което, повярвайте, можем да открием, след това кандидата е всъщност част от последователите. Значи, ако вие ме харесвате и искате да слушате моите видеа, кандида може да преследва вашите тежки метали във вашето тяло, така че направете избора си всъщност кого да следвате и кой да ви следва. И така, няколко интересни неща, които може да направите от тук насетне. Всъщност започнете с това да наистина да хидратирате тялото си, да вкарате достатъчно минерали. Както споделих преди малко, има натурални източници на селен, на цинк, на магнезий. И то наистина пак да ви върне към морето. Морския магнезий е такъв, нали, който наистина прониква в тялото ви по изключително естествен начин. Така че минералите са нещо, което трябва да направите. Обогатете тялото си с правилната микрофлора. Не забравяйте, че ако сте сменяли средата няколко пъти, ако сте отишли в екзотично пътуване, много е вероятно вече да има нещо, което в момента да дебне и разбира се, есента с всичките си гадости може да ви засегне върху имунната система. И затова не чакайте, започнете качествени, хубави пробиотици, богати с разнообразие от микробиом. Това ще ви даде добър ресурс за есента. Не бързайте с витамин D. Освен тези от вас, които са покривали тялото си с 50-ти фактор и са си мислили, че правят нещо хубаво за имунната система. Аз съветвам това да бъде тествано в есенните месеци и ако действително се открие, че имате дефицит, то наистина трябва да обърнете внимание на този уникален витамин тире хормон. Това са най-елементарните неща, но момент, събрай за колагените. Както казахме преди малко, вие всъщност със сигурност сте съсипали голяма част от вашата дерма и епидермис и вашето тяло има нуждата в момента да укрепи, да възстанови тези структури, за да не се получи най-нежеланият ефект, коментирам конкретно жените. Затова може да си харесате някакъв колаген, препоръчвам колаген тип 1, може да бъде телешки, може да бъде фиш колаген. Няма да коментирам конкретен бранд. Харесайте нещо, което наистина ще ви допадне. Преценете дали наистина работи за вас. Вие ще го проследите по себе си. Може да помислите за хиалуронова киселина. Нискомолекулната хиалуронова киселина е такава, която може да бъде транспортирана и да стигне до всички тъкани. Така че намалите щетите върху кожата. И по отношение на оксидацията, за която споделих няколко пъти, ако не се ангажирате с това да си проверите наистина колко е оксидативният стрес в тялото ви, то започнете с компенсиране, като ресвератрол е добър суплемент, съдържащ наистина достатъчно много антиоксидативен ефект, убихинол или кютен за по-младите пациенти, витамин С, разбира се, витамин Е, това са витамините, които ще компенсират това, което може би сте навредили на себе си. Надявам се това да ви беше полезна тема. Бъдете здрави!